Кои са музеите, които посетихме в нощта на музеите? Започнахме с музея на невъзможното, който децата бяха посетили с класа. Цената на билетите беше наполовина. Показаха ми различни илюзии. Пирамида, която всъщност е куб, колко е малък човека на стола, как да виснеш от тавана. Но любима ми стана топката, с която разбихме стената. Не пропуснахме да се направим и снимки. Продължихме с корабче към остров Света Анастасия, където купихме последните 3 билета за 1,5 на късмет. Корабчето бе пълно с хора. Цяло чудо е, че успяхме да се качим, а вятъра в косите бурен. Децата за първи път плаваха към острова и за тях бе вълнуващо преживяване. Видяха и делфини, които не можах да уловя в кадър. Посрещнаха ни с кратка история за острова, след което се отправихме към музея. Музея се намира в бивш манастир, който е бил и затвор. Наблюдавахме интерактивно планктона, открихме заключено пиратско съкровище и видяхме колко видови организми живеят в Черно море. А ние не знаехме за тях. Разгледахме и църквата, където запалихме свещ. Толкова малко парче земя, а определено има какво да се види. На обяда пък можем да похвалим Тарамаха и Вера. След това децата си поиграха на малкото плажче, а аз се наслаждавах на хубаво слънце, най-накрая без вятър. На връщане минахме през детската площадка и нямаше как да пропуснем природонаучния музей, в който освен на различни видове животни имаше изложба на скъпоценни камъни, видяхме изумруд, рубин, сапфир и още полускъпоценни и други камъни. Определено този музей им хареса и го препоръчвам за деца на тяхната възраст. И за къде без историческия музей, където се върнахме във времето назад. Абонирайте се за канала за още интересни места и събития от България и чужбина.